Бе, Киро, аз само ти казах добър вечер, а ти къде отиде? Надявам се тук при нас все пак да се почувстваш по-добре. Иво! Интелигентен човек си, бе. Интелигентен си, бе. Глупости говориш, бе. Що говориш глупости, бе? Как да се чувствам тук, ми кажи? Как? Тук, като се огледам и се чувствам като Невена Цонева. Виждам само умрели хора. Не, бе, не дай така да говориш, бе. Не дай така, бе, Киро, бе. Все още гледа ли стъпването в длъжност на американския президент Доналд Тръмп? Значи, първо искам, че благодаря. Благодаря ти. Мерси, че не каза инаугурация. Много ти благодаря. Защо? Защото като чу още веднъж ще посегна на някой. Разбираш какво ти кажа? Ще посегна на някой. Не гарантирам, не съм върху себе си. Успокой се. Виж сега. Значи, Тръмп го уважаваме. Да. Уважавам го. Защото е като Ивелин Михайлов. Така ли? Луте, ама печели от простите хора. Виж което говоря? Разбирам. Сега, моля, малко, моля. Сега, аз ще обясня. Тръмп ще си стисне ръцете с Путин, с Си Цзинпин, с Ким Чен Ун. Ще си вземе Гренландия, Дания, ще си вземе Канада, Панама и ще ги оправи тези слохмани. Разбираш ли? Ще ги спаси от тези буклуци от гей Европейския съюз, от травестита Урсула и там подобните джендър швестъри с плеска.